Кое е детето на снимката? Е, това е този, бе. Това е ясно, това е Роналдиньо. Е, това е Роналдиньо. Ето, видите, днес с хендикап започва. Ма ние питаме за това дете другото, не това сопката, това отзад. Това, бе, я дете като го гледам. Не, ма извън ма етапа, е така се става футболист. Вижте го къде рита и скворите. Еми така е. Е така се става. Той цунами така. Защото след малко като пуснеш пак видеото спореди за детско-руйските школи, то е от тук се почва. Да, да, ама спомняш ли си как преди 15-ти на години, 20 си говорихме? С тия бази, какво и футболисти искаме да вадим? Не, само ето точно когато нямаше супермодерни бази, почваш от тук, имаш най-важното. Ти си готов да минеш през всичко, абсолютно за да така издрапаш. Това като го нямаш, може да те тренира който иска. Е, вижте къде е почва Роналдиньо и какво да говорим. Така. Добре. Да, точка за вас. Се, пак, от загадка. Точка за вас. Само дето въпросите днес започват с една малко по-стръмна градация, навярно. И идва Павел Тодоров, който ще ви пита друго нещо. Павел Тодоров, кои са двамата играчи и кой трофей са спечелили? Серхио Рамос и... Трофей? Кой трофей? Това е Серхио Рамос. Това е Дани Алвеш. И това е Дани Алвеш от Севиля. Дани Алвеш от Севиля. И Севиля, чакам, кой е този трофей. Това... Добре, сега, тъй като може да не ми го кажете точния трофей, може някаква характеристика там за турнира да ми дадете и ще ви го призная за верен отговор, защото трофея, чували сте го, турнира сте го чували, но все пак точното наименование. Чували сме го, значи... Е, не, ние ги познахме двамата сега. Не, не, ние ги познахме, но чували сте трофея. Това е какво може да е някакво... Те са някакво... малки тук, бе. Те са почти юноши тук. Това може да е спечелила Севиля тогава. Това е преди Серхио да дойде в Реал. Бе, те са... Какво пета? Та да, голяма да, купа. Който е малко по-стар от него. Коя да е тая купа, бе? Някой е там от тия, да не е по арабските страни. Те дават те такива. Не, по арабските страни, но добре, няма проблем. Всъщност... Да не е Средиземноморската купа. Не, не е Средиземноморската купа. Няма проблеми с трофея. Знаете, че понякога снимките с цел да бъдат хем любопитни, хем образователни. Да, да. Простено вие да не знаете трофея. Със сигурност сте го чували. Рамон де Каранса се казва. Но любопитното е колко е голям този трофей. И другото, което е любопитно, е, че в този турнир, който е ежегоден летен турнир, който се провежда в Кадис, нерядко е имало и българско участие. Всъщност, рядко е било, но не е било един път. И ще ви кажа следното. През 81-а година ЦСКА играе в този турнир, завършва на трето място. През 83-та година и Левски играе в този турнир, завършва на четвърто място. Как едно място по-назад? Абе, случва се сега. Както въпросът е следния. Веднага няма значение кой къде е завършил. Абе, пак няма... четвъртия по-престиж. Аз за турнира в Кади знаех, не знаех как се казва. Добре, да, това е ежегоден, наистина и продължава за 83-та. Да. Е, точно... Алвеш и Рамос не са 83-та. Не, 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 не. Точно казвам, че 83-та почна с седморката, серийката. Както казах, абе, друг път най-големите успехи е някакво се свързани с ЦСКА. Това просто е, че едно място по-напред. Абе, вие може да турнира в Кади, само вашето е си. Ма е, те, място по-напред. Е, ако е в един турнир, окей, ма то не е в един. Няма значение, така, че къде си няма значение. Значи ЦСКА бая е печели от първи места по такива турнири. Ако погледнем тогава къде е турнира в Кадис и къде е Шампионската лига, значи да, тук темите приключат генералничко, нали знаеш? Нищо, това на гора ти разбрах. Давай, ще ти го обясна после. Давай. Предположение, че си стигал на една крачка от големия финал на същия този турнир, който просто не се казва Шампионска лига. Какъв финал? Е, Боре, не, наистина, тук... Не, не, какъв финал, бе? В дадени моменти оставам безпомощен, честно ти казвам. За какъв финал тук говориш? И логика, и всичко ма бяга, изчезва. За какъв финал? За финала на купата на европейските шампиони. И кога сте играли финал там? На крачка от финал. А, на крачка! Айде да се слушаме, искате ли? Така. На крачка! Ако ще си говорим, много важно, първо да се слушам. Да. Това много си го говорите, вие си го продължавате, макар че аз не знам, що го продължавате това нещо. Да не си разваляме хората. Жалко много, че не стигнахте до него. Основният извод тук е, че и ЦСКА и Левски
са били достатъчно стойностни, за да ги канят по тия турнири, да, където се участва включително Барселона, Атлетик Билбао, Валенсия, Расинг Сантандер, Реал Бетис, Севилия и така нататък. Знам, обаче... А отдавна не ги канят, изобщо не ги броят за живи. Но откъде започна... А вие ми говорите кой бил трети, кой бил четвърти, кой бил шампион, значи това е базика, моето не е базик. Моето вече е сериозно. И на двамата ви е базик, само ето редно беше от сериозното да почне. Както и да е, няма значение. Къде сме били и къде сме? Решихме да сравняваме ние 1 на 17 с полуфинал. Лошо няма. Следващия въпрос. Абе, е какво? Обие с на гиганти са си, това е. Не абсолютно. Ми, на гиганти не знам, а със сигурност... Са... Когато започнете, вие да го сравнявате... Със сигурност тогава европейската сериозна футболна преса е нарекла отбора убият на шампиони, защото когато си го правят... Кое да, бе, Боре, да, кое да? Разваляме това, кое да? Ма разваляш го ти! Три пъти си отстранял актуален европейски шампион. Три пъти, Боре, три пъти! А я ми кажи, аз вихам на Бродански да отстраниш. Като сте такива шампиони... Штутгарт, коя остана е... Штутгарт, бе, това ви е най-големият успех. Коя остана единствената шампиона на Германия? Вие да сте били шампион на Германия някога. Какви шампиони имало там? Какви шампиони имало? Ами с 4 европейски шампиони вътре бяха Штутгарт. Три пъти си отстранял актуален европейски шампион и точно спираме да кажа нещо. И продължаваме. Обаче в годините, в които вашия отбор беше най-лансирания в България и всичко работеше за него, е било най-лансирано. Включително и казарма и така нататък, единствената страна в, жертва на световния източния блок, в източния блок, която не можа да докара, отбор на финал, добре, е България. Окей, да. Така, вие бяхте лицето. Ференцварош игра с Динамо Тбилиси. Да, слушам внимателно. Аз Динамо Киев. Пардон. В кой турнир? И КНК. Аз говоря в който иде турнир. А що вие сте играли на финал Шампионската лига ли? И в Кепти отстраняван актуален европейски шампион. Абе, страхотно е това. Така а, може. Добре, не е страхотно. Естествено. Да, бе, казвам, че е страхотно. Ма аз казах, че е страхотно. Шута на Кайзера в последната минута на бутушите е страхотен успех. Ще ами, защото как може да се отрича такова нещо? Кой го отрича, бе? Три пъти си отстранявал актуален европейски шампион. Казах страхотно. Хората ти пускат загадка от преди 1000 години. Папо, шта ние сме? Ние сме трети, тия са четвърти. Откъде тръгна цялата работа? Значи едното е лека шега, вече другото е много сериозно. Лека шега е тук да става проза. Лека шега, продължавате да опъвате жилите тук половин час вече. Нали правиме коледно предаване? Еми даде, да. Коледно. Айде, давайте нататък. Оле, левашки. Айде дълбоко поемаме въздух сега. С ръцете. Аз нямам нужда от такова. Ще си стискаме ръцете или какво? Айде, давай, давай. Давай, пускай. Васил Кирилов. Васил Кирилов. Кой е на снимката? Причина Левандовски. Не знам, не знам. Казваш ли го като отговор? Еми, прича ми на Левандовски сега. Ще помислим. Левандовски? Не, не, не. Абсурд. Не е Левандовски. Добре, да е. Чакай сега, така, като го погледах, дясно уж по-размазана нещо ми в очите, ама... Ей, да, няма да му се сета. Ма ако не си релаксира човек, ако не е друго. Чакай, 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 чакай. Сърчето, това сигурно някъде около Тайланд да е. Казва ли ти някой? Може и Средиземноморието да е някъде. А действащ футболист ли? Не, вече не е действащ. Ма като го гледам, не е загубил много форма, нали? Не, да, просто виждам, че лицето е малко по-така вече на възраст. Не, действащо беше достатъчно известен. Може би ще го познавам и ще ме яд. Да, и тримата го познавате. Дясна снимка нещо ми говори в очите и не мога да се сета какво е, обаче. Да, защото е световно известен. И на тази стена, и на тая. Айде. Едва издържа. Може би ще си ядоса. Айде, казвай. Казвай. Еми, Бишента ли заразу? Не, нещо. Нямаше да го познавам тази снимка. Нещо друго ми е било в главата. Нямаше да го познавам. Той по-ново се е променил, бе. Трябваше. Е променил се много. Е познава брада. Абе, не е само брадата, я гледай. И какво? Бая промяна има, много хора почти не се променят. Той се променил. Може. А, нямаше го познава. Еми, значи удар за Васил Кирилов. Добро попадение. И аз така мисля. Добро попадение. Никакъв шанс да го познаем. Следващата загадка, с малко по-дълъг въпрос.
Отговорът обаче ми се струва, че не е никак сложен. Все пак да видим. Павлин Панов. Павлин Панов. През 1997 Батистута се оплаква, че се е изправил в много матчове срещу феномена Роналдо и му се е искало двамата поне веднъж да играят заедно в един и същи отбор. Батигол се заканя. Ние ще направим разрушителен дует. И това става факт през 97-ма година. Кои са отборите, противопоставящи се в този двубой? Това ли го знаем или не го знаем? Или па може без да го знаете да стигнете до извода. Един матч си играли. Това е бил някакъв от тия демонстративните матчове. Само един матч. Да. Демонстративен матч някакъв 97-ма. Да, се случило 97-ма. Да, имаме световно 98. Батистута тогава мисля, че още беше в Фиорентина или кога мина в Рома той. В Фиорентина още. В Фиорентина още. А Роналдо къде е бил тогава? Роналдо е, в Интер. Интер или не? Интер трябва да е бил. 97 година, може и още в Барселона да е бил. Може и още в Барселона да е бил, да. И защото какво мога ги срещне на европейска или в Латинска Америка? Европа на Латинска Америка, бе. Правиха такива мачове на времето. Европа срещу света, приемаме го за верен отговор. Да. Европа срещу света, демонстративен матч, 97 година. Да. Който завършва 5 на 2 за света, между другото, защото тия двамата все пак са отборници там. Матчът се играе на стад Велодром в Марсилия. Роналдо вкарва 2 гола, прави 3 асистенции, Батистута 2 гола и 1 асистенция. А в двубоя взема участие и Красимир Балъков. Чакай, това да не е, то мач да не се играе покрай жребия за световното първенство. Нищо чудно. Че аз ходих 97-ма година. Аз съм бил декември месец в Марсилия. Нищо чудно. На този стадион на жребия за световното, той се тегли на стадиона жребия. Ма дали нямаш и такъв мач? Краси Бълъков участва в този матч. Можем ли да се скараме по този повод сега нещо? Аз съм коментирал по радиото матч, който може и то да е бил и съм забравил какъв матч, бе сега замислих. Жребия беше напъсна с някакъв демонстративен матч. Можем да се скараме винаги. Е, верно ли? Можем. Ако Ники каже, че Бълъков е щял да бъде част от ЦСКА. Е, той щял да бъде част от ЦСКА. Е, това казвам. Това казвам. Е, това ще е върха, ако този матч се го коментирал и съм забравил, че съм го гледал и се е играл изобщо. Нищо чува да е бил този матч. Защото са го разобедили, нещо, че е в отбор под властен, на как го нарече, 70-те години на... На казармата. На казармата. Това е ясно. Да. Да, това всички значи, го знаем. Това хора, които не са ходи в казармата, тази тема им е табу. Аз също така мисля, че... В казармата. Ти на думата... А другите опоненти на системата. Така е. На тема казарма аз ти предлагам да не... Дисиденти! Дисиденти! Репресирани! Така, дисидент! Дай, дай. Айде, давай нататък. Едуард Ломбарди. Едуард Ломбарди. Кой треньор е двойник на Ернест Хемингуей? Малко повече въображение, естествено. Да, тук според мен този човек нарочно се е снимал стил Хемингуей. Така, този човек е някакъв северен човек. Не. Или не? Що да е така? Значи това не е треньора, това е Хемингуей. Питаме кой треньор му е двойник. Не, аз затова казвам, че по-скоро ще е северен човек, така по-русоляв. Не. Това звонни страни, но е... Представете си едно такова по-широко лице. Може би малко по-късичка брада. Треньор, който го не отдавна имаше работа, сега по-скоро си търси нова работа. На холандец? Не. Сравнявали сме го и с други известни личности, когато беше с друга прическа обаче. Всъщност това е треньор, който тук сме го пускали като двойник. Загадка за двойник с един човек. Зрители са ни го пускали като двойник на втори човек. Ние сме си правили майтап с трети човек, че е бил двойник. А тук за четвърти човек ни го показват. Айде. Искат човек за Хемингуей и за Дайкири се сещам. Ми да. Кажи бе, няма да се сетиш. По едно време беше двойник на Джак Спаро. После и на Ути Бачваров. Айде, няма, де! Няма да се сетим сега, Ясен айде, де! Ясен Петров ли, бе? Ясен Петров е верният отговор. Как ще е това двойник на Ясен Петров? Айде, стига! Стига! Тук малко вече, наистина, този въпрос е... Той изисква голямо въображение. Страшно въображение. Как се сети за Ясен Петров? Това, че има брада, какво общо има? Не би така, като гледаме сега на как сила... Как като гледаш? Косата му е настрани, на Ясен е назад. Гледаме на сила, можем да кажем, че си приличат.
Но чак да се сетим ние на загадка, че Ясен Петров прилича на Хемингуей. Тук е много... Да. Изключително субективно. Опитах се да ви подскажа сячески. Не бе, ти ни го каза накрая. Ама няма как да... Та точка не е била да е за нас първо, ама въпросът е много субективен. Има и не, поначало въпроси с двойници, според мен, не е... Що е, миналия път как ми... го познахте? Да, не познах го, много рядко има ви, явка такива. Да, точно, тук Ясен Петров, те го фанаха хората малко на точно къси пасове. Точно за това ви помага в такива случаи. Не би ние не се оплакваме от тебе. Точно ми ни визията няколко пъти, така че. А, така. Следващата загадка не е с двойници и си мисля, че ще компенсира за тая. Дай да ви. Вярвам, че ще компенсира. Да видим. Мартин Христов. Мартин Христов. Кой е този бивш футболист? Гулит. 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 По-стиничко. Не беше малко сложно. Не беше толкова сложно. Не, не, не беше. Не беше. Тази вече е окей. Има и така. А, тази вече е окей. Дай 3-4 такива и да... Не, бе, като говорим за прилика между двама души, много е субективно. Еми субективно на някого прилича, на друг него прилича. Може да спорим, може да му прилича на някой друг, нали? Как се докажа? Няма, няма... Е, ние нали пускаме на хората всеки път по такива загадки, дето на нас ни приличат. Еми така, и те ни се противопоставят. Добре. Добре. Добре, следващ въпрос предстои Иван Гранчаров. Иван Гранчаров, кой е на снимката? Айде. Вие сте. Сектор Г, така. Това някой... И аз. Това не... Това латинос някакъв беше. Мога да кажа, ама не е коректно. Кой от всичките е тоя? Виж по екипировката как година е, бе. Това. Аз това гледам. Това, че е доста бая стара екипировка е тази. Ама само Ники ли играе тук? Вие не сте аз живели в тази реалност. Аз не мога да не към Жохер. Тия дето ги водиха... Аз тия Флемския дето ги водиха, ти ги знам. Вие на друга планета ли сериозно? Не, това на Титаните, опитвам се бе, чакай. На Титаните от тието ги водиха някои такива по-индиански имена. Този Латинос... Да бе, ясно, че... Пеха еквадорци, венецуелци... Мисли за някои такива по... Не, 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 толкова са ми... Не, не. А, не, не, няма бразилска. Е, на такива Гришата не искаш да ни дава парите, ама... Това е Еквадора, чилиец, боливиец, нещо такова. И той ни им ги и даде, да. На някой им даде. Редно е да си спомняме. На някой им ги и даде. Вие сега как не да се... Нали знаеш какво викат смахалата? Стрели на търно с някакво име, което идва от тия... Кой... Кой такова, такова? О, сега като ми го кажеш, ще се сета, ама на прима. Стрели с някакво име, дето ти идва едно. Знаете ли кое? Миналия път на загадките, когато беше въпроса с Вахид Хашимян, Ники вика, бе, то е някакъв индиец. Сега като му пускат индиец, изобщо не се сеща за индиеца. Е, аз не мога да сета за името на индиеца, е лупи го доведе. Ти да беше казал, че е индиец, е лупи го доведе и щяхме да ти го признаем. Защото за името му... Доведе един индиец. Имаше един индиец, дето бяха довели, едва ли не, това е при втория престой на Александър Томов. Да, при втория на Томов. Едва ли не да се прави той маркетинг няма... трик, е сега продаваме вече да. В Индия фанелки, няма, когато индийски пазар. Няма нито една минута официален матч. Няма, да. Но със сърва беше нещо... Ренеди Синг. Ренеди, да. Ренеди. Не е бил Ренеди. Той играл една минута? Не, не. Дали, не няма, няма. Да, но все пак се прочу като някаква по-екзотична новина. През 2015 година цъфна. Така му беше. Факт е, че маркетинг идеята му беше тук половин Индия да закупи фанелки. А тя само една трета си купи. Абе, изчислил го е. Изчислил го е човек. А тя само една трета и продали маркетинга. Не, просто на индийската публика и бяха неудобни мачовете на ЦСКА като час и затова не се гледаха толкова много. Човека такова мислено мащабно. И смело мащабно бизнес мислено. Макар че майтапа на страна с този хаитянина, където е в момента на Зон, има някакво раздвижване там към интереса, поне в неговите социални мрежи. Сега фанелки на ЦСКА едва ли много ще продаде. Ама... Де да знам. Синдиеца не успяхме. Синдиеца не стана работа. Обаче сега тук става много интересно, защото въпросът е на Любомир Любомиров и не е съвсем футболен. Да не кажа хич. Не. Любомир Любомиров. Назовете имената на поне шестима от волейболистите на снимката. Е, само паро гледам долу. Чакай сега тук на кава отблизо.
Сега. Тук е единици няма, всичките са наши. Добре, айде, почвам Сапаров. Горе Сапаров е от тримата братия, как се казваше? Скримов, виждам Скримов. Скримов го виждаме. Абе как, да, виждам... Братоев, нямаме Братоев тук. Чакай. Скрил, Ники виждам... Желязков не е ли това тук? Не, това е друго покое. Добромир за разпределител, Добромир Димитров ли беше, как се казваш? Добре, трима. Чакай, okay. Бе, как се казваш най-известни от ляво, бе? А Теодор Тодоров има ли тук? Четири, така. Ще ставате да ми ги показвате, защото тук вече започваме с научкване. Ай, стига, да. Айде, са, Теодор Тодоров да има ли тук? Да не си... Кой е Теодор Тодоров? Не съм сигурен, този е Теодор Тодоров. Този е Теодор Тодоров, окей. Okay. Това е Добромир. Добре, този е Сегаров. Добре, окей, пет човека. Айде, още един. До тримата, братя, как се казваш, най-зле, чакай, още един. Те са два, братя, май, не са трима. Ето го и другия брат, този, как се казва, двамата братя са тези. Двама братя са, кои са? Този, кажи ми фамилията, ще кажи имената им. Изключих. Стига, баща му почина там, че беше герой в залата на Европейското. Точно така, признаваме ти ги. Признаваме ти ги. Изключих фамилията. Николай Пенчев и Розалин. Карамфил ми влезе, Розалин. Карамфил, да. Да. Трендафил. Айде, бе, не съм го забрал, волейбола толкова. Така. Окей, браво. Виктор Йосифов очаква, че ще бъде. Не бях сигурен, че е този зад. Тодор Скримов, казахте ли ми? За Скримов не бях сигурен. Пешер Каракашев, Мирослав Галинаров, Светослав Гоцев. Не бях сигурен дали е Йосифов, малко ми е размазан отзад. Той е най-известният от всички. Добре. Харесвате ми. Тук се успяхте. Тук па не ми верва, да ми ги научквам, бе. И знам фамилии. И Борец за къв братове. И като каза двамата, брат, тя за кой да са? Вики Пенчев изключих. Това ми беше ми любима волейбол. Изключих го. Браво. Така. Ето да покажете, че не е само Левски да е в интереса. И волейбол може, и баскетбол може. Нали, Ники? Казармите, да. Те как свършиха на баскетбол и на волейбол? Тук? Какво? Кой е това? Нищо не става да дава на Борето то го интересува, то не го интересува как се свърши играч. Един път тук вика, ес! Не се знае. Сега се сеща, че играли. Не знаех, той ти ги казва. Сега тебе интересува ли те или не? Не. Не те интересува. Обаче винаги ми е приятно, когато Левски бие отбора с 4 букви. Така, както виждате, не казвам нищо. Не казвам тире, такива работи. Отбора с 4 букви. Не бе, казвай тире, няма проблеми. Не, ако кажа, отиваме на следващото предаване. Няма проблеми, че... бе. Тирето 18 години е било на дневен ред. Тирето показах, ти сега ще ми говориш за тире. Табло. Няма давай, грижи. 80 и коя година? ЦСКА Л-С. Това е, какво е това Л-С? Какво ли е това Л-С? Не знам. Л-С. Възможно е. Не беше написано Левски София, Левски тире. Така го разбирам. Л-С. Така го разбираш. Не ти е силна тази тема, дай си гледаме за гълна. Не ми е силна. Не, силна, но не е удобна. Знаеш, че има теми, къде са неудобни. Тема точно не бива да я закачаме. Защото... Тежък терен е този игра. Може още три тирета да бъде, трябваше и Кремиковци. Защото това не е станало по желание на Левски. Ето, поне снимката. И това не е да са се събрали. От този следобед. Какво пише тук на таблото на стадион Васил Левски? Чакай, си я веднага па се извади. Къде, какво пише? Лъса, Левски, Спартак. Ама, какво на междуното и съдто? Да бе, ти рейва. Еми да, това е... Чакай, извинявай да те питам. Да не би момент, да не би Спартак София и Кремиковци да са се обединили и да са станали Левски. Поне по едно нещо да сме втори. Не, по кое нещо да сме втори? За тиретата. Ма то тиретата беше наложено отгоре. Ти това всички го знаят. Не, ние тогава. Аз си спомням, че ходих да гласувам и да се моля там да ни сложат тире с Спартак. Реши да сравниш тирето. Как ще сравняваш това тире с това? С Левски Спартак. Е, защото... Това е било. Ние съвсем спокойно може да върнем пресата от тогава и да видим тия тирета, че... кой ги е обявявал, кой ги е прокламирал, аз казах, да, кой може, ги е обяснявал може, да. Какво ще бъде. Еми, естествено. Тогава ще стане доста неудобно. Знаеш коя година беше това? Ще стане. Знам, 69-та. Вие двамата не сте били родени. Okay. Хубаво, затова може ами, да ти обясна защо така беше. Тогава или не си чел. Или не си чел книги. Не, никога. На тази тема имам предвид. Никога не съм чел аз. Айде, давай, летам. Ти се паза тирета. Каза ти, наудобна е темата. Тръгваш да... Кристиян Василев. Да, по тревата да играеш на много тежък на воден терен. Топката се движи трудно. Той е хлъзгав това. Кристиян Василев. Кой е единственият актуален световен шампион, който не защитава титлата си, като не участва на следващия мундиал? През коя година се случва това? Така. Говорим за отбор, нали? Отбор, да. За футболиста, надо ми се. Отбор, който
Не защитава си като не участва. На едното е светова, на другото не играе. Точно така. Простичко. Добре. Точно така. Единият вариант е Уругвай. Че не мога да си спомня на първенството в Италия дали отиват уругвайците или бойкотират там, защото пълния не отидаха. Това е единият вариант. А, след това Уругвай... Тук трябва да мисля, обаче извинявайте, е много са първенствата. Скоро стара световен и да пропусна едно световно. Италия коя година стара световен? Не, те станаха 2006-та световен. А 2010-та играха. Да. Не защитава титлата си, като не участва на следващия мундиал. Значи, тия по-новите да ги караме. Италия си от 82-та, Италия си отива, Аржентина си отива, те играеха финалистите, те Мачи играеха на първо световните шампиони. Затова това е от по-отдавна, според мен. 50-та година е Уругвай. По-отдавна ще. Да, 50. Значи, мисля, че ми се върти една от двете уругвайски титли. 58 са бразилците, които разбира си се продължават, 62 се продължават, 66-та, това не ме интересува този гонг. 66-та Аржентина Англия си играе, 70-та да, нас не си... Значи, това е една от двете титли на Уругвай, не трябва да видим коя. Това е много сложен въпрос. Първата титла на Уругвай. Първата титла на Уругвай. Те не отиват там, защото, понеже нали, много европейски отбори не им се появиха на бойкотираха, защото е през океана. Имаше само 4 отбора от Европа. Значи... Точно, това е верният отговор. Казах го още в началото, но ми може да разпреш да не губим време. Е, що да губим време? Не, аз като имам време, аз си го сам ще стигна до това. Но не бях сигурен, дали е 50 или 50. После се сетих, че трябва да е от 300 титлата. Причината е по-скоро извън футбола, дипломатическа, защото не е като да не са били поканени. Да. Еми, обявяват бойкот. Ние с бойкотите сме добре запознати. И сега, следващия въпрос пристига от Калин Барбов. Калин Барбов, кой е на снимката? Чакай се. Добре, логически. За български футбол говорим? Не, това е емблема на английски футбол. Да си извада опцията. Добре, така е. Не, Челси... Ако на първи поглед този футболист не ни е познат, значи не е някой, който е имал дълготрайна кариера, с която е преуспявал. Може би тогава е бил известен с еднократно постижение. Най-вече. Не, че кариерата му е била анонимна, напротив. Кариера, мечта за някой български футболист в момента си е това. Но едно постижение го извежда на световния небосклон и става, дето се вика, за 3 дена много славен. Какво да е направил? Нещо е направил. Някой 5 гола. Дето по цял свят се е прочул. 5 гола в един матч, най-бърз гол, нещо такова. Аз не мога с... Добре, да, ли, поне постижението, ако ми кажете, чай, това е то, дето направи това, го признавам. Да лускаме, нямам никаква идея. Какво да е по-постижение? Кой може да е то, бе? По цял свят. Никаква идея няма, просто трябва да мислиме така да научкаме. Във вътрешно първенство ли му е това, което е направил или не? Не. Той, ако е във вътрешно първенство, наистина няма цял свят да го разбере, защото пак... Некой там най-бърз гол, най-бърз червен картон, нещо такова. Чак това па за цел свят. Я да дай да. Да. Нещо друго. Заинтригувани. Не е на футболния терен. Годината е 2002. Световният шампион Франция открива новото световно първенство. Даже не го открива, първия му матч. Пада от Сенегал. Точно го открива, като това беше мача на откриването. И нали домакина открива? Тогава беше световния шампион. Окей, значи откриването беше абитуриент, бе, момче. Аз ли да те... Възможно е. Не е абитуриента, да, 2002. Възможно е. Не е възможно, ми си е точно така. Знам го по обясними причини. Твърдиш ми, че на 26 май е бил този матч. И ти си бил абитуриент тогава. Виж как ти знам по-добре биографията. Добре, възможно е. Ако ще се фанем на бас. Имам подозрение, че юни месец може да е било, ама може и май месец да е било. Кога абитуриентски балове юни месец, бе? Не, бе, световното обикновено юни месец. Не, точно тогава беше, бе. Добре, възможно е, напълно е възможно. Откриването... Та, папа побади Опе, верния отговор, който вкарва победния гол за Сенегал срещу Франция.
сенегалците тогава бяха... Трудно ще го... Нямаше да беше... Добре, все пак същия той има 7 сезона в Висшата лига. Да, и 3 сезона в Лига 1 на Франция. Нямаше как да се сетим за това. Знаем си възможностите, както се казва. Това добре, беше... има хора, които биха се сетили. Да, е, сигурно. То не е над лимита. Все пак в очите на немалко хора, вие сте достатъчно изтъкнати капацитети по футболна история и статистика. Надценяват ни. Капацитети по... Понякога и така излиза. Ако така не имат, ни надценяват. Дай, или... На 31 май се оказва Боре Бала, не Бала мача. Бала е на друга дата. Но... Абе, как ще е Бала на друга дата, бе? Освен ти. Освен аз да не помня, да. Не да не помня, чакай, бе, ти... Значи напълно възможно е да нямаш спомени от Бала. Това по принцип чакай, ти, е възможно. Ти се напил. Е, сега ли тогава? Тогава! Добре, айде да Юлиан Верего ви пита, ще го обсъдим. Юлиан Венегов. Играл съм за 3 различни национални отбора. Голмайстор съм на световно първенство за младежи с първия отбор. Голмайстор съм на световно първенство за мъже с третия отбор. Кой съм аз? Играл съм за 3 различни национални отбора, ли? Е, много бе. За 2, добре. За 3, аз съм чувал за 3. 3 различни национални отбора, много готина загадка е това. Голмайстор на световно за мъже. За мъже. И за младежи. Ама и за мъже. Аз световно първенство с младежи с първи... Този знаеш ли кой? Кой? Ники мисля, че усети кой. Олег, това ще ти кажа. Олег Саленко е ОНД и Русия. И аз тръгнах на там, да, чакам се. Не, няма как да е 3 иначе. Олег Саленко е верният отговор. Играл е за Съветския съюз, за Русия, но междувременно е играл за... Е, освен там, не де да знам. За Украина. За Украина, бе, за Украина има няколко мача. Но иначе верният отговор е много точен. Няколко години се подвизаваха и като ОНД. Не бяха, 92-ра на европейското бяха ОНД. Гледайте допълнително видео съдържание от престадиона онлайн само на сайта maxsport.live.